Здравейте, здравейте на всички! Включвам се днес, за да поговорим по една тема, която така напоследък доста клиенти повдигат и поставят. И също знаете, че за мен е важно хората да бъдат информирани и да знаят за възможностите и как могат да помогнат на себе си, също така и на семейството си. Знаете, че методът семейни констелации помага по изключително много начини, но извадката днес е за вашите деца. Тоест, децата, защо те не слушат, защо са гневни, защо имат най-различни проблеми, които някакси вие като родители не можете да овладеете, не знаете какво да направите, дори не знаете откъде идват. Подготвила съм си няколко точки, върху които искам да поговоря. И наистина смятам, че когато гледаме семейството си, живота ни през призмата на семейните констелации, много неща могат да се наредят в живота ни. Затова това видео има за цел точно да насочи вашето внимание към вас самите, към семейството, към родът ви, за да може да осъзнаете всъщност какви са вашите възможности, какво можете да направите и как можете да си помогнете. Тук искам да кажа за тези от вас, които, защото напоследък имах и доста запитвания, дали работя с деца. Тук отговорът ми е не работя с деца, особено ако те са под 18 годишна възраст. Тук се работи с родителите. Тоест, семейните констелации ни помагат да подпомогнем цялостно семейството, да видим къде са подводните камъни, скритите динамики, за да може да помогнем на децата ни. Така че, когато ние решаваме да поставиме тема за детето, защото той има определен проблем, много е гневно, не ни слуша, може да ви казва, че ви мрази, може да има най-различни физически симптоми и психосоматики, тези неща могат да се разгледат в констелация, където детето не присъства, а родителят или двамата родители са там. Защо? Защото детето е под влиянието на енергията на родителите си, най-вече и на родовата енергия, както сме и ние. Тоест, когато има проблемно дете, много често първо партньорите започват да сочат един към друг. Тоест, ти си виновна или ти си виновен, или твоя род е такъв, или не твоя род е такъв и така нататък, което е напълно излишно. Тоест, в тази ситуация и двамата родители, много е важно да се знае, че в констелациите ние не обвиняваме хората, нали? Смисъл, ние не казваме това е заради вашата родова система или заради на другия родовата система, защото има хора, които може би идват с такова предубеждение, че сякаш ще се посочи виновника в кавички, но няма такова нещо. Ще ви кажа защо. Защото когато ние се събираме с даден човек, т.е. представете си, двете ми ръце са две родови системи, ние се събираме с този човек. Двете родови системи по травми, те се оглеждат една в друга. Т.е. каквото има в едната родова система, това го има и в другата. Нали така? И всъщност ние се събираме с човек, който познава нашата болка, познава това, което дори и за нас е несъзнавано. Разбирате ли? И тогава, когато дойдат децата, те всъщност са лоялни и към двете родови системи и един човек, който е потомък, нали, в случая да сложиме вашето дете, то има в живота си да отработва максимум до две теми. Ако поставим вас като потомък на вашите родители, нали, и вашето семейство, съответно и вашия род, нали, вие също може да имате една до две теми, които да отработвате, които са от двата рода. Разбирате ли? Но то може да не става въпрос, нали, в единия род има баща алкохолик, в другия род има баща алкохолик, нали, и тук ето родовите системи се оглеждат една в друга. По-скоро ние търсим чувството, което предизвиква, да кажем, липсващия баща. Независимо той дали е бил алкохолик, дали той е бил работохолик, нали, той се е бил отсъстващ за човека. Така че тук е огледалото. Разбирате ли, нещата не са толкова очевидни и толкова лесни за разчитане, колкото можем да предположим. Нали? Защото много често хората, като слушат много клипчета за
констелации, нали, така информират се, четат и си мислят, нали, знам какво е, знам къде е проблема. Но всъщност, дори ние самите като констелатори, когато човек си изложи неговата тема, когато разкаже за фактите в родовата система, всъщност дори ние не знаем дали това, което поставяме, наистина е коренчето. Тоест, самата констелация по себе си показва какво е. И затова понякога ние трябва да стоим точно на ръба, да знаем всичко и в същото време да го забравим. Разбирате ли? Просто това са едни такива детайли, които те ни ги преподават на нас, нали? Нас така ни обучават, че ние трябва да държиме в главата си всичко, което знаем и в същото време, нали, всички теории, защото най-лесно хората се виждат в тези теории и така нататък, но в същото време и да ги забравим, за да може да дадем това пространство, да се разгърне нещо, което ние дори не знаем. Разбирате ли? Това са просто тънкости, които ви ги казвам като бонус, така ако мога да кажа, но нали, обяснено по този начин се надявам наистина да разберете и да вникнете, защото това е една много деликатна тема за всеки един човек. И всеки един човек, идвайки дори на сесия, имайки проблем с детето си, някак си винаги търси вината и в себе си. Нали? Смисъл това е, ние имаме отговорност, разбира се, към детето, трябва да помислиме за нашето личностно развитие, за начина по който ние се отнасяме към себе си, какъв пример ние сме дали. Аз съм сложила няколко опорни точки, които искам първо така да ви изговоря за тази тема. Значи, първо, децата до 3 годишна възраст са свързани със своята майка, независимо от пола. Тоест, децата, когато са много мънички за тях, източника на грижа, източника на любов, източника на оцеляване е мама. Нали така? След 3 годишна възраст обаче, когато детето е момиче, може да остане, т.е. по-добре е да остане под влиянието на майка си, за да може да култивира тази прословута женска енергия. Нали така? И какво означава това? Женските качества, женската мекота и така нататък, но и бащата като е там, детето се чувства сигурно. Т.е. детето може да си бъде дете. Когато обаче е момче, след тези 3 годинки е добре да започне да прекарва малко повече време с бащата. Тоест, за да може да култивира мъжката енергия в себе си, нали така? Да, обаче, в днешно време какво се случва? Много хора са изгледани от един родител, най-често това е майката. Много често родителите са в конфликт, дори и когато те са заедно. Много често родителите използват децата, за да отмъщават на другия родител. Много често единият родител иска да бъде предпочитан пред другия. Всичките тези неща вкарват изключително много нарушения в психиката на детето. Защото едно дете не може да избере между майката и бащата. Едно дете има нужда и от двамата родители по различен начин. Майката ни дава вътрешната енергия, мекотата, дава ни това да се грижим за другите, да обичаме. Докато бащата ни дава сигурността, дава ни да се чувстваме защитени. Това, че дори да паднем, може да станем, да продължим. Дава ни увереността в нас, самочувствието. Независимо дали бащата сам по себе си е успешен или неуспешен. Но той, ако е слабохарактерен, ако той е потискан от майката, ако майката говори срещу бащата, детето започва несъзнателно да започва да избира единия от двамата родители. Но това вкарва в него конфликт. И когато този конфликт дойде в това дете, знаете ли какво се получава? Автоимунни заболявания. Това е когато нашата имунна система започва да се самоатакува. Нали така? Всякакви видове алергии. И може още какви ли не други психосоматики и заболявания. Защо се казват психосоматики? Нали? Може да са дори дерматити, неща на кожата, защото детето по някакъв начин не се чувства защитено. Разбирате ли? То започва да гледа другия родител през очите на другия родител. Например,
майката нещо не одобрява в бащата, смята го за слаб, детето го гледа бащата по същия начин. Но какво прави тук детето? Детето се поставя на мястото на майката. То не се поставя на мястото на дете да гледа, нали, баща си през очите на дете. Тоест това нещо се забравя. Защо? Защото човека, който главно се грижи за детето, е майката, например, и там се чувства то по-сигурно. И за да може да е сигурно, че майката ще продължава да се грижи за него, то всъщност избира, пак в кавички го слагаме, защото не е такъв съзнателен избор, който детето да направи, той е несъзнателен, той е за оцеляване и всъщност това вкарва вътрешен конфликт в детето, което води до други психосоматики в детето. И когато ние поставим една констелация, когато поставим дори и психосоматиката или заболяването на детето, се вижда как това е конфликта между мама и татко. Нещо, което мама и татко не са разрешили. Нещо, което мама не е изчистила в себе си спрямо нейния баща и така вървиме назад по родова система, или нещо, което татко не е изчистил в неговата си родова система към неговата майка, защото най-често слабохарактерните мъже са от много властни майки. Майки, които са много потискали момчето и то не е могло да изрази своят характер, своята мъжественост. Бащата може да е бил също пасивен, т.е. няма култивирана мъжка енергия и така по този начин се продължава като една поредица от повтарящи се неща. Така че, нали, това е защо децата на първо четене, това е една от причините, защо те могат да изразяват най-различни психосоматики, защо те могат да са гневни на майка си, защото ако майката на енергийно ниво не допуска детето към бащата, какво означава майката да не допуска детето към бащата? Тя може да не го е вербализирала, може да не е казала, но с нейното отношение тя е казала: баща ти не е достоен или баща ти е слаб, той не ме подкрепя и затова ти избираш мен, ти обичаш повече мен. Разбирате ли? Това са невербални неща, това са енергийни неща. Много често майките казват: не, аз давам на детето, нали, то да бъде с баща си или да бъде като баща си. Защото много често родителите казват: да не си като баща си. Разбира се, може да има и другата история, да не си като майка си. Нали, при момичетата, но момичетата и момчетата като кого да бъдат, нали, смисъл, т.е. ние имаме 50% от мама, 50% от татко, ние сме нали, на половината единия, на половината другия и вече оттам нататък ние правим и новата формула и сме и себе си, нали, и като себе си. Ние сме много като тях, когато сме много лоялни, нали. Но това вече за лоялността съм говорила в други видеа. Може да разгледате тук, може да разгледате в YouTube. Там също имам доста видеа по темите най-различни за семейни констелации, за бизнес констелации, така че може да се информирате и оттам. Но придържайки се към темата, такива са динамиките, такива са скритите подводни камъни, които карат децата да фрустрират, децата да са гневни на единия родител, на другия, да го отричат, да го отхвърлят. Защо? Защото единия родител отхвърля другия, нали? И то като партньор, а не точно като родител. Нали? Тоест конфликтите, които са между двамата родители, ако не са разрешени, децата ги изразяват. Разбирате ли? Така че е много важно да знаете. И също ние поставихме, имаше един пост, не знам дали сте го видяли, кой поставяме първо. Тоест иерархията, но иерархията на пораснал, вече съзрял човек, който има семейство. Защото иерархията чисто по семейство е малко по-различна. Тоест, когато ние вече сме големи, над 18 годишна възраст, когато ние вече имаме семейство, имаме деца, тогава кой поставяме на първо място? Нашата майка, нашия партньор, децата и себе си. Кой е първи в тази иерархия? Тоест не говорим буквално за иерархия по години, а говорим по важност. Най-важно е да поставим първо себе си. Нали така? След това идва нашия партньор и нашата връзка с него. Чисто иерархично, когато имаме деца, защото в днешно време какво се получава? Хората, когато имат деца, поставят първо децата на първо място.
това създава други натоварвания при децата. След малко ще обясна какви са, когато ние поставяме детето на първо място. И след това вече е детето и най-накрая е наш родител, майка, баща, семейство, нали, което е родно семейство, първородно. Родно, да. Така че много е важно да знаем, много от хората отговориха първо детето, а други отговориха първо майката. Нали? Така че помислете за себе си, как бихте подредили и кого бихте поставили на първо място. Тоест, първо идваме, нали, ние с нашия партньор, след това идва нашата връзка, след това идва детето. Защото детето е плод и резултат на любовта между двама души. Съзнателно или несъзнателно. Избрали ли са се съзнателно или не са се. Единият е бил принуден принуден пак в кавички, да бъде с другия човек, защото другия го е избрал и така нататък. Много интересна тема отново. Съпоставям всичко с моето семейство и деца. Благодаря ти, Теди. Да, така че ако имате въпроси от това, което говоря, пишете ми, ще ви отговарям. Нали, за това са тези видеа, за това са наживо, за да мога да ви отговарям директно. Знаете, че понякога едно нещо може много да ви помогне, т.е. един отговор би могъл изключително много да ви помогне. И също бих искала да ви кажа, за тези от вас, които не знаете, имаме безплатни семейни онлайн констелации всеки четвъртък от 11:30 българско време, 9:30 английско. Ако искате да се присъедините, можете да влезете през моя уебсайт и да се присъедините към Viber групата ни. Имаме такава и в WhatsApp. След като свърши видеото, ще поставя линкове на моят сайт и също така на групите. Все още са безплатни, възползвайте се, за да може да разберете какъв е метода, защото само от обяснения понякога много трудно се разбира. И също така тази събота на 10 май имаме групови семейни констелации в София. Така че ако желаете да присъствате като представители, пишете ми, за да ви изпратя адреса. В 12 часа започваме до 6. Ще работим с лични теми, така че сте добре дошли. Нямаме места за поставяне на тема, питаха ме хора, но за съжаление те първо така изчезват, но за представители имаме места, така че заповядайте. Връщаме се към темата. За децата. Само искам да се върна и към това, което ви споменах, че децата, когато те са на първо място в живота ни или те са център на нашето щастие, децата се чувстват изключително натоварени. Това е все едно да кажете на детето, ето ти сцена, забавлявай ме. Нали? И детето усеща това напрежение, детето усеща тази отговорност и това започва в един момент да му тежи. И то може да започне много да ви се гневи. И се чудите откъде е този гняв, защо това дете по този начин се държи. Друг вариант, детето да е изключително гневно. Тук внимавайте с това нещо и е много важно, ако го разберете и ако наистина се умеете да го прилагате в ежедневието си, чудесно. Това ще бъде много добре за вас. Ако давате прекалено много на детето си. Граници с любов. Много често родителите казват, аз оставам то да избере. Какво да избере? То не знае, то не познава целия свят, няма цялата информация. Вие трябва да го насочите. Не казваме да му се налагате с вашето мнение или то да стане, нали, да има професия, която вие искате и на вас ви харесва. Вие му насочвате неговите таланти, но вие трябва да дадете наклонност към нещата. Ако вие се съмнявате, че сте лоши родители, повярвайте ми, децата, когато пораснат, винаги има какво да кажат срещу родителите си. Каквото и да направите, няма да угодите. Но повярвайте ми, много от децата, които намират пътя си като големи, са тези, които са били насочвани, тези, които са имали някаква стабилност. Тоест, вие трябва да покажете, че вие сте шефа, вие носите отговорността и не го казвам да го имате като нещо арогантно или да го натрапвате на детето си и детето да се чувства свито и да не се чувства защитено от вас. Напротив, граници с любов. Много често децата, на които не са поставени граници, оставяно им е прекалено много избор, те са били изключително много натоварени. Изграждането на връзка с родителя в последствие е много трудна за тях и те не намират пътя си, те не знаят.
Разбирате ли? Давайки им прекалено много избор, те също не знаят какво да изберат. Дори статистически, не знам дали сте проучвали, но ако на една маса има 10 неща, от които вие да си изберете, хората подминават, защото има прекалено много избор. Но ако има само 3 неща, хората винаги се спират и взимат и 3-те. Дори това и за продажбите. Така че имайте ги предвид тези неща и на детето не го натоварвайте с толкова много избор, с толкова много опции. Давайте му 2, максимум 3. Нали така? Ако искате все пак да му дадете някакъв избор, но да го натоварвате с големи решения. Също не го натоварвайте с решения дали иска братче или сестриче. Ако вие се страхувате от реакцията на детето си, дали то ще се съгласи дали да има брат или сестра, нали, при условие, че вие с вашия партньор искате, това означава, че единият от двамата партньори не иска да поема отговорност за второ дете. И прехвърляте на вашето дете. И детето може да се включи като партньор на единия от двамата. И това също е пагубно за децата. И децата пак са гневни. Нали така? Тоест има едни тънкости, които ние трябва да съумяваме да ги наглеждаме. Вашата връзка си е вашата връзка, вашия партньор си е вашия партньор, детето си е дете. Не го занимавате с такива неща. Защото когато порасне, когато стане един тинейджър, ще стане гневен тинейджър. И тогава няма да може да овладеете нещата. Трябва да държите авторитета. Другото, което е, не ставате приятели с децата си. Много често. Онзи ден някой ми спомена, ако имаш дъщеря, имаш приятелка за цял живот. Казвам си, Бога ми, ужас. Вие си създавате вашия кръг от приятели, хора на вашата възраст, адекватни, с които да общувате. Детето си е дете. Вие си държите авторитета. Вие може да имате топла връзка с детето си, но не и да го товарите с вашите проблеми, не и да му споделяте. Дори и децата не са длъжни да споделят абсолютно всичко с вас, когато вече станат малко по-големи. И дори вече, когато станат след 18 годишна възраст, децата не са ви най-добрите приятели. Това е отново нарушение на йерархия и отново натоварване. Това е една от големите причини много хора да остават във връзка, в кавички го казвам, енергийна, с родителите си и да не създават семейство и да остават сами. В България го говорим, защото в България културата е такава, че живеем в къщата на мама и на татко или само на единия родител, да ни е сигурно доколкото се може по-дълго, да не поемаме отговорност, да не поемаме риск и съответно да не порастваме. Нали? Това нещо е хубаво вече да взема да се променя. Живеем в други времена, съвремие и така нататък. Обърнете внимание на тези неща. Така, сега. Децата заобичват бащата през очите на майката. Това го изговорихме, нали, още в началото, но сега ви го казвам по малко по-различен начин. Точно това е допускането към другия родител. Тоест, минава през майката. Защо? Защото детето има по-силна връзка с майката. Нали така? Бащата идва вече после и сякаш нали, това е връзка, която има нужда да се изгражда. Така че е много важно как майката гледа на партньора си и е много важно до каква степен майката е изчистила нейните травми, нейните проблеми. Така, децата балансират нещо за вас. Сега, когато, сигурна съм, че много от вас, които следвате страницата ми, сте чували за психосоматика. Психосоматика е физически симптом, който излиза от резултат на нещо психическо, което нас ни тормози и което ние не осъзнаваме и не изразяваме. Така, аз съм направила точно това. Приятел и сега е на 13 и постоянно ми е в опозиция. Да, Диана, благодаря ти за това споделяне. Точно така. Тоест, ние трябва да държим авторитета, за да може, когато децата станат тинейджери, да ни слушат. Когато ние кажем, че нещо не може, това са граници с любов. Разбирате ли? Децата разбират, че на родителя му пука, когато му поставя граница. Защото ако детето почва да прави какво ли не и те започват да измислят най-различни щуроти, за да тестват вашите граници, за да тестват вашето търпение и те се питат, мама обича ли ме, татко обича ли ме, на тях пука ли има, ако аз се нараня по еди какъв си начин, нали? Или аз направя еди каква си глупост. Така че е много важно
А обратно, как вижда детето майката през очите на бащата ли? Тук зависи, ако детето поради някаква причина има по-силна връзка с баща си, е много вероятно, особено момчетата и особено ако бащата е по-травмиран от неговата си майка. Сега тук забележете, не от жена си, а от неговата си майка и той е женомразец, нали, мъжа ви по някаква причина. И ако той говори срещу вас, това често се случва при разделени родители, да кажем. Във връзка трудно, нали, една жена би изтърпяла някой мъж да бъде толкова гневен към нея, въпреки че може би и такива има. Но, нали, момчетата могат да са гневни на майките си, точно защото тя не ги допуска към бащата, защото те имат нужда от него и независимо какъв е той. Дори майката може нищо да не казва срещу бащата. И затова детето сякаш да се обръща към нея и да има нужда просто да прекарва повече време пък с баща си и така да не може да нали, така да вижда всъщност майката през очите на бащата. Но това може и с момичетата да бъде. Тук вече отиваме към една друга тема, която е когато момичето е момиченцето на тати и майката и бащата съответно имат конфликт или те нямат добри взаимоотношения. Детето, т.е. момичето, влиза в ролята на партньор на баща си и съответно оттам тя се дистанцира от майката. Майката може въобще да не фигурира в семейството, може да работи много често и така нататък. И вече тогава момичето също първо не може да създаде партньорски взаимоотношения с свободен мъж и също няма най-вероятно много приятелки. Така че това е една друга гледна точка, нали, когато вече е другия пол, т.е. момчета, момичета и така нататък. Но това вече се случва в малко по-голяма възраст, се забелязват тези неща. Така, сега, говорихме за психосоматиките и че балансират децата нещо за вас. Тоест, обясних какво е психосоматика, нали така? Ако сега влизате на видеото, после ще се върнете да си го догледате. Също искам да ви кажа, че Facebook не ги държи вече видеята за винаги, т.е. само един месец. И след това видеото може да го намерите в YouTube, в моя канал Джулиета Танасова. Ако напишете в YouTube, мисля, че ще ви изляза. Така, да знаете, че ще бъде там, ако не го намерите. Сега, за психосоматиката. Децата балансират нещо във връзката на партньорите, ако те нещо не се разбират, ако има някакви други конфликти неизразени и така нататък, децата могат да се разболяват по най-различни начини. Така че наблюдавайте и тук така аз съм виждала много фрапиращи случаи, малко така не бих искала да ви ги споделям, за да не ви стряскам, но общо взето много от заболяванията при децата могат да бъдат заради нещо, което не е в баланс между връзката майката и бащата. Така че вие може да прецените, да видите, може детето да е лоялно само към бащата, само към майката, нещо неизразено. Тоест, може майката да е много гневна, да не го изразява това, да го потиска нон-стоп и детето всъщност не да го изразява чрез гняв директно. Нали, пак казвам, нещата са завуалирани и не всичко е буквално, както по принцип, нали, хората си мислят, че да, тук имаме така, търсиме абсолютно същото и така нататък. Тоест, примерно, детето ви може да дига много често температура. Това също може да е показател, че той изразява някакъв гняв за някой, но го изразява чрез психосоматика. Разбирате ли? Също така, примерно, вече, да, т.е. ако ние нещо не сме съгледали в себе си като травма, не сме изразили някаква мъка, детето може също да има някаква астма. Аз съм го казвала и друг път. Има един прекрасен терапевт по семейни констелации, той е бил и хомеопат преди да се занимава с семейни констелации, той се занимава сигурно повече на 35 години, Стефан Хауснер се казва. Той има и една книга, която
се казва аз вместо теб, т.е. той обяснява за сляпата любов на детето, което на несъзнателно ниво взима от травмите, взима от психосоматиките на родителите, понякога може да се разболее директно със същото заболяване, нали, вече в по-голяма възраст, за не да балансира, ами то го прави от лоялност. И е хубаво ние да се осъзнаваме, когато имаме такива повтарящи се модели буквално, да знаем, че това е лоялност към майката, лоялност към бащата и да ги прекъсваме, защото нали, да тече хубавата енергия от родителите ни по-скоро, отколкото тази енергия, която всъщност на нас ни вреди, но в същото време ни кара да принадлежим към родовата ни система, т.е. към мама и към татко, защото това е илюзорно. Не е възможно ние да облегчим някой, нали така? Т.е. всеки си има неговата съдба. Сега, така че това е за психосоматиката. Нали, надявам се ви става ясно. Отново казвам, ако имате въпроси, пишете ми. Също детето може да балансира нещо за рода. Какво означава това? Когато в рода някой човек е имал тежка съдба, трудна съдба, този човек е бил изключен, не се говори за него или понякога не се знае за него дори. Това могат да са деца оставени в дом, това могат да са също нещо друго, което искам да ви спомена. Ако децата се гневят и се карат между тях, нали, т.е. вие имате примерно 2 деца и те много се карат и въобще не се разбират. Това знаете ли защо е? Много често е защото вие имате загубено дете и не сте казали на вашите деца за това. И децата, отново се връщаме към единия от законите в семейните констелации, когато той е нарушен, а той е нарушен, когато не се знае истината. За иерархията. Тоест, вие сте имали първо дете, което е било абортирано. Сега, вижте, когато казвате на децата си, не е задължително да им казвате какво се е случило, защо се е случило, дали сте го абортирали нарочно, дали е било спонтанен аборт или друг вид загуба. Окей? Вие казвате само, че първото ви дете, което мисли, че е първо, всъщност ви е второ. И второто дете, което мисли, че ви е второ, ви е трето. И че те имат братче или сестриче горе на небето като звездичка. Това е, което вие може да кажете. И тук хората казват, аз ще чакам, когато детето стане на 18. Ама, то до тогава ще се травмира много. Няма правилна възраст за казване на тези неща. Щом се е случило, вие можете да кажете на детето си по всяко време по адекватния език, който е за възрастта. Вие си решете как, вие измислете как. Знам, че е трудно, знам, че ви е болка. Ако трябва, преработете го през една сесия, за да нямате емоционален заряд. Дори да имате емоционален заряд, дори да се разплачете. Това е окей. На децата им улеква. Разбирате ли? Улеква им. Това е нещо, което вие може да им спестите. Нали? Много често идват хората и казват, искам да изчистя еди кое си за поколенията напред. Ами ако има такова нещо в рода, просто го направете при вас по-точно, в нали, ваша ситуация, защото това ги касае директно. И децата спират да се карат, защото иначе те не знаят кой е първи, кой е втори, кой е трети. Разбирате ли? И за това се получават конфликти, но те не го съзнават това нещо, те не знаят защо е. Така, сега, балансират нещо в рода. Пример. Леле, не дай си Боже това дете да стане като еди кой си Войчо, който беше пияница. Леле, не дай си Боже това дете да стане като дядо си, който беше еди какъв си. Или като баба си, която беше еди каква си, много лоша или много деспотична, или това дете взема да ми прилича точно на нея и така нататък. Самите вие не го вкарвайте в коловоз. Как може да го вкарате в коловоз, когато се страхувате? Или примерно да не стане като вашата майка, не знам аз какъв пример да дам. Така че имайте ги предвид тези неща, не се страхувайте, а по-скоро, ако примерно е имало дядо, който е бил много агресивен и да кажем, мъжът ви или вие сте били нали, от такъв родител, вие в себе си може да имате изключително много потиснат гняв и агресия, която естествено, че вие не искате да изразявате, не искате нали, да наранявате детето си и така нататък. Но е хубаво да се говори за това, т.е. да кажете
не точно какво сте преживяли като на вид терапевтично нещо, но да не го държите като блокаж или като страх, а да го споделите по някакъв начин на детето си и да работите върху себе си. Защото много често, когато децата са много гневни, изразяват някаква агресия, изразяват някакъв огромен гняв, който е с много големи размери, най-често се вижда, че или поколението преди детето ви, т.е. вие сте потиснали много тези чувства и емоции, или не приемате човек в семейството, който е бил много гневен. Този човек, за да е бил гневен, е имал някаква причина. Не го казваме, за да го оправдаваме. Но това, което вие може да направите, е да отработите вашето отношение към този човек. Така вие прекъсвате нишката. Така прекъсвате тази енергия да се предава напред. И още повече, ако вие самите сте много гневни или избухвате неудържимо, е важно да се работи с тази енергия, защото под гневът е второстепенно чувство, т.е. то е резултат на нещо. Под него стоят други две емоции – страх и тъга. Тоест, ние, когато работиме с енергията на гнева, когато я изчистиме, отиваме при страха и тъгата, когато те се изразят. Защото ако вие сте се страхували от баща си, например, това е прераснало в гняв и агресия като защитен механизъм и съответно вие се държите по този начин и към други хора в момент на атака, към партньора си или към някой друг. Всъщност, когато ние преработим този гняв, отдолу под него излиза страхът и тъгата. И ние трябва да си позволим те също да излязат, те също да се отработят, за да може ние да сме спокойни, балансирани и да приемем другия родител такъв, т.е. нашия си родител такъв какъвто е, независимо, че той е бил толкова гневен. Той е имал някаква причина да бъде така, пак казвам, не за да го оправдаваме, но това си го оставяме при него, а не ние да повтаряме модела по един или друг начин, скрит или прекалено очевиден и след това нещо да го даваме като пример към децата. Така че обърнете внимание на тези динамики, тези неща, а не когато се идва на сесия, аз не знам откъде идва. Знаете, просто не искате да си го признаете понякога. Знам, че са трудни теми, знам, че е трудно да погледнем в тази посока и да си кажем, да, и аз имам някаква отговорност. Имайте предвид, че всеки Божи ден вие правите най-доброто, на което сте способни. Давате най-доброто на децата си. Тези неща, които говорим в момента, те стават по-достъпни за нас, хората, за обикновения човек, вече в днешно време. Колкото и да казваме, че социалните мрежи може да не са от най-полезните и така нататък, но в същото време те пък ни дават тази възможност да се информираме за неща, които могат да бъдат наистина полезни и адекватни. Аз нямам изгубено дете, но те пак се карат помежду си. Има ли значение, ако моята майка е имала умишлени аборти? Мария Кикярова пише. Мария, друга причина да се карат децата е ако отново между вас с партньора ти имате някакъв конфликт. Те също могат да изразяват същото нещо, но между тях, като деца. Това също пропуснах да го кажа. Благодаря ти, че повдигна тази тема. Има значение, че майка ти е правила умишлени аборти за теб. Това е нещото, което ти трябва да погледнеш, защото реално ти имаш загубени братя и сестри. Без да осъждаш майка си, тя е имала причина да го направи. Това си го оставяш на нея, но ти можеш да си го преработиш като от гледна точка на това, кое е твоето място, т.е. коя си ти подред, да се почетат тези деца и така нататък. Така че, да, има значение и това. Сега, балансират нещо за рода, казахме за липсващи хора, изключени хора, хора, за които не се говори, хора, които са в тайна, хора, които са имали тежка съдба. За това, знаете ли кое е същественото нещо, което лекува в констелациите? Лекува, може би силно казано, но даваме пространство за лечението да дойде. Това е истината. Така че ако искате да си правите констелации вкъщи, просто казвайте истината на хората около вас. Моля, Мария. Така че
Това е нещото, което е най-съществено. Но, както казвам, трудно ни е да си го признаем, понякога е много трудно да стигнем до тази истина. Нали? Защото е много скрита. Тя е някъде дори назад в родовите динамики, родовите истории, които много често пък и ние не знаем. Та, ако имате хора, които да питате, питайте ги. Сега. И сега, друга причина децата да са гневни е когато те имат техните лични травми. Тоест, да кажем, в констелациите също има така нареченото прекъснато движение към родител, към майка или към баща. Това нещо, нали, тук като казваме травма, имаме предвид, освен големите трагедии, но също и по-леките травми, които са от липса, например, на родител, който не е бил присъстващ на 100%. Не, че те са по-малко важни, те са важни и валидни. Нали? Ние работиме и с двете неща, т.е. и с по-големите травми, и с по-малките. Така че тук сега децата понякога са гневни, когато си имат техните лични травми. Имаме така нареченото прекъснато движение към родител. Това се получава в ранна детска възраст, до 3 годишна възраст, може и до 7 годишна възраст, когато детето наистина много има нужда от майка си и баща си. Но, да кажем, може да има много сериозно отделяне при раждането. Тоест, детето да бъде нали, в кувиоз за някакъв период от време, където не е виждало майка си. Нали, тоест, дори вие сега, ако нали, ви предстои раждане или някога в бъдеще имате план да раждате, е хубаво да го направите като детето да остане при вас през цялото време. Тоест, нали, да няма такова отделяне в друга стая за часове, за дни и такива неща, защото това са едни от телесните травми, които са несъзнателни и после те ни пречат изключително много и ние се ровим и търсим и се чудим къде ни е проблема, а всъщност е точно след раждането, когато сме били много сериозно отделени от родител. Понякога това е необратимо, т.е. нали, има обстоятелства, където детето се отделя от майката, защото примерно има някаква трудна ситуация по време на раждането, нали, детето не може да остане там и така нататък. Нали, това са вече неизбежните неща и приемаме и след това, за да може да възстановим тази връзка с детето, се иска много гушкане, много физическо, нали, т.е. това да мислите, че детето ще го разглезите, ако много го гушкате като малко, напротив. Т.е. вие ако си свършите добре работата до 7 годишна възраст, после нататък детето ви ще бъде едно сигурно дете, където ще бъде уверено в себе си и няма да бъде такова изключително нуждаещо се, търсещо се, вкопчващо се. И след това, като порасне, ще има адекватни взаимоотношения с партньора до себе си. Нали? Така че това е много важен период. Даже някъде говореха за училище, което учи родителите да не реагират веднага, когато детето плаче, а да го оставят то да плаче. И това е абсолютно шокиращо. Не го правете. Такива съвети не слушайте. Нали, детето плаче ли, веднага се отзовете. Нали, пак казвам, това пак малко трябва да се взима с вашия инстинкт. Тоест, нали, инстинкта на родителя също е много силен. И по-скоро, нали, детето, ако много манипулира и така нататък, вече тогава трябва да се внимава, нали, с това нещо, но когато наистина, примерно, искате да го приспите или нещо такова, нали, аз не съм експерт в тази сфера, знам, че дори има нали, такива, как се казва, семинари за как да си приспиваш детето и как да изобщо да му върви графика на спане, така ако мога да кажа, и въобще дали да има график. Но общо взето, чисто от психологична гледна точка е хубаво да се отзоваваме и да прекарваме много, нали, не много, ами качествено време с децата, особено когато са много малки, защото те единствено от вашата любов, от вашето присъствие, вашия аромат, вашия глас и така нататък, те друго не познават и не разчитат и това им дава безопасност. Така че, нали, имайте ги предвид тези неща, защото това поражда такива прекъснато движение към родителя
Това също може да се случи вече и при починал родител. Тогава е много трудно, нали, не много трудно, но е трудно тази връзка да се преустанови, но не е невъзможно. Нали, така че това са вече големите травми, които нали, дори това откъсване от майката, ако нещо тя се е разболяла, трябва да остане в болница за по-дълъг период от време, някой друг е поел грижите за детето и така нататък. Децата могат да създадат стабилна връзка и с друг човек, който им дава грижа, разбира се, но майката и бащата са незаменими и дори да смятате, примерно, че вашата баба, вие като майка, защото майка ви е била отсъстваща или много лоша, нали, вие трябва да признаете, че вашата майка си е ваша майка, нали, и да й дадете място в сърцето си, да няма отричане, да няма отхвърляне, защото няма как да ги заместите. Така че, нали, това е начинът, по който ние може да си помагаме и да се лекуваме. Да си лекуваме и сърцата. Сега, личните травми, тук също исках да кажа, освен тези ранни детски травми, в последствие, защото знам, че много хора живеят в чужбина, много хора, които следват страницата ми и така нататък, тук също е хубаво да как да кажа, да не оставяте децата си много сами да се гледат, нали, защото това също, или примерно единия родител да е изцяло, нали, да гледа децата, пък другия е нон-стоп на работа, което знам, че е може би сценарий и съдба на много хора, но е хубаво да се прекарва време и с двамата родители, хубаво е да се прекарва време, нали, примерно, също ако има ревност между децата, като мъничките, знаете, ревнуват едни от други братя, сестри, т.е. ако са от различен пол, примерно момченцето да прекарва време само с бащата, после само с майката, момиченцето само с бащата, само с майката, за да може тази ревност малко да се балансира, защото много често родителите, нали, гледат да прекарат време всички заедно и пропускат и този момент. Това също може да е валидно за някои хора, казвам, не за всички. Нали, аз съм разказвала и друг път, имах такъв случай с едно семейство, където наистина съвета беше това, те го направиха и резултатите бяха наистина прекрасни, децата се балансираха, хармонични взаимоотношения в семейството и така нататък. Така че, нали, това да се прекарва време с децата. За съжаление, отново казвам, в днешно време тези и телефони, и компютри, и дигитализацията, всичко останало много пречи на истинската комуникация. Всъщност тя, нали, вместо да комуникираме лично и директно, често се използват и телефони, и съобщения, не се дига дори телефона и така нататък, за да се общува. Но това е единствения начин да подобряваме връзките. Когато общуваме повече, когато оставяме телефоните на страна, за да може да имаме един хубав разговор, една истинска връзка, нали, гледайки се в очите, гледайки мимиките, реакциите, емоциите и всичко останало, за да може да се свържем по един истински начин. Така че можете да поставите някакви правила в семейството, да кажем 1 час на ден, без телефони, без телевизори, без всякакви дигитални неща, да се говори, нали, помежду си и да се прекарва качествено време заедно, защото дори наскоро чух, че е модерно да си офлайн. Че всъщност това показва, че разполагаш с твоето лично време, нали, и че не си зависим толкова от този телефон или компютър или каквото и да е. Така че на мен тази мода много ми допада, за да може да имаме едни истински разговори, защото иначе виждате, всъщност телефоните те ни помагат за много от нашите insecurities, нали, когато влезем в дадено място или когато така не се чувстваме сигурни в себе си, нали, веднага, но дори и физическото ни, нали, физическата ни стойка, това ни вкарва в състояние на срам и на ниско самочувствие, защото, нали, сме така наведени надолу, буквално тук, нали, всичко ти е изтръпнало и те боли и в същото време ти си така наведен надолу. Така че има много интересни проучвания за това, но така малко се отплеснах от темата, но може би това също е важно да го чуете. Ами, прекрасни хора, благодаря ви много, че отделихте време за да изслушате това видео. Ако имате въпроси, притеснявате се да ги пишете тук в коментар, пишете ми налично, ще отговарям.
Както казах, на 10 май имаме групови семейни констелации на живо в София. Заповядайте като представители, пишете ми, ако искате да дойдете, за да ви изпратя адреса. Започваме в 12 часа. И ако все още не сте член на нашите групи за безплатни онлайн групови констелации, ще оставя линк в коментар, където да може да се присъедините и можете да влизате. Няма нужда да ме уведомявате предварително, да ми казвате дали можете да дойдете или не можете. Влизате през Zoom линка в групата, където го постваме постоянно. Прочитате си правилата, които са, защото имаме нужда и от тях. И вече наблюдавате и виждате как работят семейните констелации. Правим входна медитация, правим изходна медитация, имаме време за въпроси, т.е. въпросите са на живо, ако желаете, не са само така написане на чат, но може и така да са, ако решите, има също чат в Zoom, тези от вас, които не сте толкова запознати с платформата. И просто е едно прекрасно пространство, където вече от 2 години се събираме и наистина се случват едни прекрасни неща с хората, които участват и е безплатно за вас, така че заповядайте, ще ви очаквам там. Утре започваме в 11 часа, даже ще имаме 2 теми по изключение. По принцип имаме по една и започваме в 11:30 българско време, така че за хората, които са в Англия, в Европа, Англия е 9:30 българско време, английско време, извинявам се, 10:30 европейско и 11:30 българско. Ще ви очаквам на какъвто и формат да изберете. Благодаря ви и хубава вечер!